Фалмис на синцата. Аз съм Мария Ронкова от село Бардар Сигеран, баш Палтенка. И защото съм баш Палтенка, за да изпея на палтенска песен, мой се посмеете, може да види. Аз с моята жена добре живея, та седе у къща, ще подврея. Ама жена, како правиш, защо не му обадиш? Море ли да тъгла срама и за двамата? Аз с моята жена добре живея, та седе у къща, ще ih подврея. Ама жена ила мотор, че тишата лети. А та отвътре вика: врагът ей държал до сега, аз нем бригата. Моля те се, жена, я бъде добра, како щиш аз сатузата на бърша. Ако щиш на моята шапка, ти дай валеника, сам ме пусне утре обирта, да отида пак. Амен.